Ако чуете, чувствам, че ме дразниш нарочно или чувствам се изоставен от теб, това най-вероятно стимулира във вас желание да се разграничите и да кажете не, това не е така, или да оправдаете себе си, да оневините някакво поведение, което изпраща общуването и комуникацията в съвсем друга посока. Оставайки свързан с това, което се случва в мен, отварям врата на другия към моя вътрешен свят, който описва моите емоции и моите чувства, без да ги закача за другия и без да приписва това като отговорност на другия, а описвайки какво е живо в мен. Бивайки във връзка с моите чувства и емоции, вместо с моите оценки как другия ги причинява, има много по-голям достъп до моята автентичност и много по-голям шанс да се свържа с себе си и това да бъде чуто също от другия. Това е втората покана в ненасилствената комуникация. Да разгранича псевдочувствата от чувствата или моите оценки на нещо, което се случва отвън, с преживяването ми вътре. Аз съм Никола Димов, от точка запетая, психолог и обучител по ненасилствена комуникация, и ако темата представлява интерес за вас, посетете сайта ни за повече информация.